Дърва цепел. Комар цепеше кютюци. Касал върху една тръба. А пък някой в магазина чеше си газа в ръба. Как си ти, мастерино Пено? Побежи. Живо били да умри, после пак да се съвземе и да почне да кълвей. От клозета скроли с плуба, еластичен лацопол. Цялата българска телевизия събрала. Той изплъзна се и рече: колко аз съм гол! Ето твоето малко мече. Кенгуру в нощта изписка, два комара го иба. Пая кръва ръкавица и орига на суджук. На коняка. Край до тук да. Веки бабчета крилати, Христо Мартия четат, скелят костите си клати и ги чува как твърдят. Извиняй! Брънчат! Брънчат! Край! Спрете!